Здравейте хора, това е втора част и много сме ние трите. И така, след като смесихме всичко, аз трябваше да смеса бира, бомбон, захар, сол и още нещо. Бира. Да, бе, казах бирата. Бира, сол и бомбон. Да, бе, бомбон, захар и още нещо. Да, сега, аз трябваше... Би! Не, да, всички ще пием заедно. Да, представям. Аз трябваше да смеся сок, портокалов. Това си бъде. Лимонов. Другото ще плюем, ако не ни харесва. И ще се... Но ме ми харесва. Чакай, оставе, тя почнало. Аз трябваше да смеся яйце, кашкавал, халва, мед и захар. Аз трябваше да смеса какао, масло, кетчуп, соев сос и захар. Да, и вода всички сложихме. Аз не, и портокалов сок. Да. Така, на 3. Готови ли сте? Едно. Чакай! На 3. Едно. Чакайте! На 3. Лъжицата! Чакайте! Без лъжицата. Без. Така. Чакайте се, остава лъжицата. Готови. На 3. Едно, две.